всички момичета, момчетата също. За невероятното моминско парти на Гери. Браво! Айде, момчета, дано не сте излапали всичките пържоли. Така. Пляскаме за Гери! Момчета, приберете големите. Така. Айде сега нашите младожени минават отдолу. Следващата двойка. Айде още поведнъж. Айде, момчета, да видим как танцувате. Айде, готов! Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ay, ясно. Право. Едно, две, три. Айде всички на платчето. По една песен да изпеете, момчетата и момичетата, за нашите младоженци. Айде, момчета, групата много уредя нещо. Любима песен на вашия приятел. Обещавам я с небено гно. Обещавам всичко се променя. Моля те, прости ме своя живот. Моля те, с мен остани, с мен остани. Страхотен букет е подготвила Гери за вас. Преди да протегнете ръка обаче към него, искам да ме чуете много внимателно. Скъпи госпожици, от моминството по-хубаво няма, да знаете. Ма не са съгласни. Искат да стават булки. Еми, като искате тогава, борете се за букета. Вдигайте ръцете горе. Аз ви го пожелавам от сърце. Айде да видим сега коя ще е следващата булка. Какви са тия черни гащи? Я да видим сега. Жартиер нямаше ли? Никото има това. Добре, айде. Я провери да не няма нещо друго. Добре. Чето, подготвите се и каквото е свалил Войслав, това ще е твърда. Мушка е. Няма и да охаш да пъска, тя е ясна. Още веднъж аплодисменти. Това остава за спомен. Айде, момчета! Борете се!
приятели за сватба, как се казваш? Кой от двамата по-трудно може да каже не? Кой от двамата по-трудно може да каже не? Браво! Абсолютно разминаване в отговорите. Комата, я да застана по средата. Кой пръв се опиташе да свали другия? Аплодисменти! Айде сега, нямате нужда от лици, защото се познавате добре. Я да видим колко грешовна съпруга ще бъде. Гери, пляскайте и силно. Браво! Твой Владислав сега да нахраниш своята съпруга. Колкото по-голямо парченце и дадеш от тортата, толкова по-малко ще ти отговаря тя. Пляскайте им! Използвам това, че нашите младоженци са тук на дансинга, за да отправя още едни прекрасни пожелания към тях. Мили младоженци, когато минат 50 години и вашето семейство златна сватба чини. Когато любовта е дала тежък плод с 2 чаши червено вино и едно заслужено горчиво, спомнете днешния си ден. Горчиво! Ти си всичко това.